Треньорът на баскетболен клуб Берое Любомир Минчев изведе мъжкия национален отбор на България до четвърта поредна победа в предварителните световни квалификации. В последния си матч България се наложи над Беларус като гост с 84 на 70 точки и завърши предварителната група с пълен актив от 4 успеха и първо място в крайното класиране. В събота Беларус ще гостува на Португалия в директен сблъсък за втората позиция в нашата група. Домакините имаха предимство в началото и поведоха с 5 на 0, но отговорът на българите не закъсня. Те вкараха 14 безответни точки и се откъснаха напред в резултата. На полувремето разликата беше 8 точки за нашите, а в средата на третата част съперника успя да стопи пасива само на 3. Баскетболистите на Любо Минчев започнаха последната четвърт със серия от 11 на 0, което предреши победителят в мача. Най-резултатен за успеха бе Чавдар Костов с 21 точки, Александър Везенков вкара 18, като овладя и 7 борби. Крилото на БРО Александър Янев добави 10 точки и 5 борби. За Беларус най-резултатен беше Виталий Лютич с 18 точки.